Здравейте, хора, аз съм Jan Бран. Това е първия клип, както виждате на Терария. Съжалявам, че говоря толкова тихо, но нещо не се чувства много добре. Та да, горе-долу ще правя геймплейове на хоррор игри, на RPG игри. Скоро ще мога да снимам на Лига с един мой приятел, казва се Мартин, той снима в Bar Gaming TV, мога да се абонирате за канала му. И да, ще правим много забавни неща в моите клипове, за издали на вас ще ви хареса. Ще снимам на ден по едно или две клипчета, съм сигурен. И горе-долу е това. Благодаря, че гледахте и очаквайте още клипове от мен. Чао, чао!